На 12 декември, да, 12 декември, небето цял ден е такова. Има малко тук, там е някакво сино. Синичко, а една дупка и тук е една. И общо взето нищо. Цял ден. Моите панели. Слънцето е там долу ниско сочи. Панели няма слънце, няма нищо. Слънце няма. Къде ти? И така цял ден, ето така. И слънчо е там. Далечо. 5,5 киловата панели. Т.е. 5,8. Никакво слънце. Виждали са хубаво. Почти 2 часа. И не можах да зарежда батерията. Ето. Какво е произвело за днеска? 5 киловата. Или май 6. Ами 5. Няма повече. 650 вата. Мендила. Батерията няма нищо. Половин батерия. Какво съм изгорил днес, като не е нищо, е 5,6 киловата. Направо ужас. А тулите са, какво съм взел? 3,5. Аз днеска съм цял ден на улица. Ужас. За мен днеска е празен ден. С такова небе. Стига толкова.